Мишката е на храма. И мен ми хареса мишката и може да закупите с това само 15 лева от Озон.bg. И може да искате звука. Чуйте. И забравих да ви кажа едно нещо. Като напишете кода, просто няма как сега да стане. Дайте хората малко, чакайте. Ще се видим по-късно. Айде бе, майк. Хе-хе, хора, не мога да изключа, още виждате това. И хора, като използвате този код, ще благодарите много на мен и на канала ми. И ако ви е харесал клипа, ще дам долу линк в описанието. И също да не забравяйте да пишете този код на Вената Анджелиса. Хора, аз съм вече от пакта комп и това е кода на Вената. Може да го последвате, ще дам долу линк в описанието. И това ще от мене. Аз бях Христо и надявам се да ви хареса. Ако е така, ударете мощно лайковете. И представяме за последно мишката. Ще видим по-късно. И хора, това е мишката, която ви показвам. Свети, разбира се, геймърска мишка, как няма да свети. Ето и отстрани. Просто имам телефон, хора, и камерата ми е лоша. Ето и. И ако искате да се купите, ударете мощно лайка и се абонирайте. И това е от мен, аз бях Христо и чао те, до скоро.